Какво става, хора, са мои бе? Ще снима клип на Оме ТВ. Абонирайте се за канала, дайте лайк, subscribe и да, нека започна. Но с камбанка, да не забравяйте. Аз съм със един мой приятел, тук. Малко да влеземе. И ако ни скипват, ще ги псуваме. Ние сме тука на казана. И да. Кой е набор си, бе? То някакъв негър ми се види. Ти каза, кой е набор? Ти не знаеш, какво значи това? Но 8, що е? Педал. А, Криса, погнал сте след майка, че те набил, като видим. На майка ти путката, бе, педал. Кой е набор си? Това не е ли бран? Бачиш, така. Чашки път. Вот, шо така бе? Коста, коста бе? Къде сте, бе? Връзката нещо прекъсва, майка ти деба. Връзката! Интернета лагва! Така си скрива под нас, той така се видим. Дай ги бац, скипват ли какво правят? Що се виждаш така? Те само скипват. Мама, беше хуй! Врани на там, не мога да има. Ко става? Майка ти става. Нека ти ще отнаме една курва. О, бе, има и си. Нека си я раби ми, не ми я ресваш. Това не е курва. Ко става, бе? Ко става, така? Мам, бачи тя майка. Мам, ко става, бе? Ей! Ко става, бе? Шишко! Шишко! Приказвай да не набия на дъртата му с мое голе хуй, бе, педаво! Айде! Отивай да спиш! Кво става, бе? Ей! Това да не беше хуй преди малко. Ко става? Ками гледа. Кво става, бе, педал, не ме гледай, бе! Майка ти деба. Ще ми скипвате хуя. Ко става? Малко се не чуваш да ти кам. Ани чисти, а в това да не е курва. А, педал, а ви го педала, бе, човек. Не те чувам. Пой си микрофона, букук малък. Това да не е Денис, бе. Денис, по това. Това да не е никакъв педал. Ко става, бе? Не, маме, скипваш! А,
Ко, ко става? Е, те ги вече. Те са ти да кубари! Ко, ко става? Не бахте и тапати. Чакам, майка така такой, я чакам, майка ти. О, това бе, това бе, това педала. Това бе, познай кой видех бе. Ай, открих педала. Педала! Коста бе. Малики от онега. Бомба, че ти е майката. Коста, мама ти деба. Мушки по тебе. Пусни, ако сакаш някоя друга държава. Там сигурен са такива тапати. Ко става? Глей го. Ко става? Чакам майка ти да знаеш. Майка ти идва към нас. Ей, открих педала! Али! Чакай бе, каква е она кубава отзад? Ще я еба! Ще я еба! Она кубава отзад ще я еба! Ще я еба! Да бе, мангало! На майка ти ще го набия, кур смотан! Звъним! Абе, абе, то, то ти! Ще му звъннеш ли бе? Нагъб. Те ги пати е. Так път са неща. Много малко хора сигурно го използват и се повтарят тия. Коста бе? Коста бе? Коста? Бах, са патите на игри. Ти... Чакай се. Зигани. Откъде беше това? Задържавата. Държавата? Не е ли ти тук тебе? Излезни от това. Чакай. Те тук те. Ага. Беше за държава. Ага. Не гледам. А, не е това за камерата? Не знам. Къде беше бе? Е. Вот. Флаг. Не искате да сте много потребно. Къде беше бе? Чакай. Не знам. Май. Ага. Чакай, не беше ли тук някак? Не, мама, май. Украина. Не, май. Май, май. Добре, май, няма смисъл. Чакай, бъдна. Не, бе, обърни към нас, че му по-такава приказ. Чап от Белгия. Това не са тия преди малко, къде ще има удара на песните. Къде си, братане? И открих педала, бе. Ко става, бе? Бате... Бах, буквоците. Че ще бъде? Малко, разсъди, позади още малко. Не, буде се пейде. Ко става? О, той талант. Много беше голзен. Ай, открих педал, айде. Че
Чакай да откриеме някой педал само. Ей, педал! Абе не си е баба джив, бе, педал, пуйчеш ми на бати гея. Абе, бегай от тука. Какво ме гледаш, бе? Кома гледаш? И да, хубава. Мисля, бе, че хубава, и да, чао.